Има и младежки събирания, над 4 вида са да обобщя. За деца, за младежи, жени, мъже. И всичко това по-отделно. Значи за младежите, там да кажем от каква възраст, там започват от 13 годишна или 14 или там някъде, до там не знам каква възраст, младежката възраст, там докато учат, нали, нещо такова, там първите 20 годишни, 21, 2, и така една възраст. Това е отделно събиране. Там им говорят най-вече за да се предпазят от грешки в този живот, да внимават с запознанствата. Никой не казва, никой да се запознаваш. Напротив, ако чуеш това семейство, те вече имат сигурно 500 епизода, дали не са и повече, се говорят на най-различни теми. Ако ти искаш, всеки един има право, може да отправиш въпроси към тях. И като те ги взимат, всички тези въпроси, само че нямат възможност да отговорят на всички тези въпроси в едно видео, защото почват да поясняват. Не само да ти отговорят така и така трябва, но започват да поясняват защо така трябва и защо така не трябва. И някъде към 3 въпроса отговарят на епизод. Те ги събират, като въобще не изискват да казваш кой си ти. Значи това се изпраща или имейл, или какъв беше другия начин. Два бяха начините, като там въобще не ти изиска да пишеш нито кой си, нито имена, нищо. Просто даваш въпроса. Но колкото повече информация дадеш във връзка с въпроса си, толкова по-добре, за да могат да влязат, защото нали, трябва да знаят все пак и възрастта играе роля при много въпроси. Едно е да зададе един въпрос някой, който е на 20 няколко години, друго е да го зададе някой, който е на 50 няколко години. Вече там зависи от възрастта. Защото едно е на 20 няколко и кръга от необвързани хора е почти на 100% отворен, а друго е вече на тази възраст. Няма такива. Или ако намериш, има някакви такива с деца, с много проблеми, трябва да плащаш, ако ти си сам. Примерно, давам един пример. Ако ти си сам, мислиш ли, че ти ще се намериш другарка, която да няма никакви ангажименти към никого? Много трудно. Значи направо шансът ти е да не кажа направо нулев. Или деца ще имат, че и внуци чак, отделно там майки, бащи, баби, дядовци, там всякакви родове, които постоянно ще звънят, постоянно ще идват, ще искат пари. Животът ти ще стане ад и чернилка. Разбираш ли, голяма роля играе възрастта.